Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Започвам в тази сесия с въпрос на Динко Танев, който се интересува от начина на работа на различните гуми Суперсофт и Медиум на полусуха писта, на изсъхваща писта. Каква е причината да наблюдаваме толкова впечатляващи битки, като през 80-те години между Сена, после Шумахер, и възможно ли е в момента кои сухи гуми са по-добри върху мокър и изсъхващ асфалт? Първо, това, което трябва да кажем най-общо като отговор на въпроса, свързан с работата на гумите в момента спрямо това, което имаше в миналото, е, че съвременните гуми са с много по-крехка структура, много по-бързо се износват, много по-чувствителни са при всякакви агресивни действия от страна на пилота, било то остро спиране или рязко ускорение. Просто такива са изискванията на производителите в Формула 1. Тоест, Пирели правят точно това, което беше договорено в срещите, които имаше между всички участващи във Формула 1 отбори, и техните гуми са така конструирани, че наблюдаваме състезания като това в Бахрейн с три спирания в бокса или в Австралия с много рязка промяна в качествата на гумите. В миналото гумите не се конструираха по този начин, имаше конкуренция между производителите, така че пилотите имаха свободата да бъдат много по-агресивни, много по-свободни в използването на гумите, отколкото сега. Що се отнася до конкретния въпрос, кои гуми от сухите, с които разполагат в момента състезателите, са по-добри върху примерно полуисъхваща писта, отговорът е свързан не толкова с самия тип гума, колкото с условията на пистата като температура. Самите различни модели гуми, които има на Пирели, Soft, Super Soft, Ultra Soft тази година, работят в различни температурни режими. И спрямо условията на пистата и приблизително едно и също количество вода, има ситуации, при които Soft са по-добри, има други ситуации, при които Суперсофт са по-добри. Така че няма еднозначен отговор на този въпрос. Иначе самите гуми Intermedia, когато започнат да работят върху сух асфалт, когато пистата вече изсъхва, те имат един много интересен начин на работа. В първите 2-3 обиколки, когато е сухо, те работят сравнително добре, но след това изключително агресивно се износват. Така че трябва да бъдат веднага сменени, възможно по-бързо, защото иначе се губи много време. И пак в тази връзка е приблизително на какъв етап са промените за следващата година. В отборите пак на Динко Танев е въпроса, продължение на темата и на гумите за следващия сезон. Всичко се работи успоредно, колите ще са много по-бързи. Говори се за над 5 секунди по-висока скорост. При спирането, ако в момента, примерно натоварването е 4,6G, ще стане 5,5. Гумите ще бъдат подложени на много по-голям стрес, отколкото е в момента, и ще бъдат променени също. Така че, може би тези модели, които в момента имат пилотите, няма да бъдат съвсем адекватни като определения за следващата година. Но тази тема е безкрайно дълга, ще разискваме отделно. Благодаря за вниманието, ще бъдем заедно с следващи въпроси, които сте изпратили.